И здравейте, приятели! Днес мисля да играем Майнкрафт. Този път Single Survival. Защото нито брат ми, нито някой от приятелите ми е тук, така че... Бис. Ще играя Single Survival. Съм пуснал някой сервер, дето съм развит, така че... Ако имате нещо против. Така, всеки случай си имам поръчки. Нещо е на това... Мамка. Абе да не псувам път малките деца. А така, 2 легла за брат ми. Ето ще ги оставя. Троши са. Защо бе? Защо? Защото нема там. Окей. На, тук става. What the fuck? What the fuck? О, мъга бе. Окей, това трябва да сте го видели, защото го заснех. Еба ти тръмто. Hell yeah. Небето е зелено. Оранжево. Не пука. Окей, такова. И таковка. Такам. Всяки направим мина. Сигурно ще направя мина. Няма да говоря така. Кой няма? Не си има меч. Първо ще ходя за дърво. Аз забелязахте ли, че вече не ми лаги толкова? Оказа се, че рама ми е набъхтан с някакви игри. По-скоро с някакви неща, където не съм ги изключил дори. И си играят на бекграунд. Ай, толкова дърво ми стига. Поне вече не ми лаги. Така. Взимам лопатата. Снежни топки. О, е! Айде, да събираме снежни топки. Бухтиме с брат ми. Любими. Какъв бой ще настане. Само го намеря, брат ми. Ще го съсипа. От снежните топки боли, ако не знаете. Може би. Абе, можеш ли да се бия с снежни топки? Сега ще разберем. Дай. Къде си, птицо? Видяхте? Къде си? Къмъс, че преди малко имаше някаква птица тук, където ме нервеше ужа. Как бие? Там някакво мини пръсе. Мини свиня. Гледай го, брат. Как ми гличи. Свинята. Уцели го. Цели свинята. Може да се бие. Мъга бе. Ще го набъхти като животно. Как я объхти тази свиня. Кам не виждам къде стрелям, така че дай го по-внимателската. Свинята са бъхти. И правя демидж, ама нищо, айде ще я подцепа още малко. Ей, свършихме снежните топки, чакай. Ще малко имам. Ей, мрима, свиньо. Аре, мри, бе. Пак не умря тази свиня. What the fuck? Я вижте това. Виждате ли? Това се нек. И то голям лак. И то заснет на видео. Което ще бъде качено в YouTube. Бе, какво ще стане, ако ги изхвърля? Ако я изхвърля едната? Добре, типично. Добре, ще пак се появи. Майнкрафт лаги. Добре. Глед. What the fuck? А защо имам още 2 снежни топки? Стреляй по свинята! Да, бе, не ми кажа, че ще оцели. Не оцели. Сега ще бъхта в тревата. Трева! Айде.
Почел ме боя трива. Омага! Айрон. Демет. Окей. Сега ще ходя си направя нещо. Хубаво. Окей. Ай така. Да ходя си изкопам айрона. Първите 2 секунди игра и вече съм айрон. Гледай, тук има айронче. Его, едно ли е, бе? Не. Не е едно. Добре, поне 2, за да си направя айрон сорт. Ще бъхта някой. Окей, какво стана? Така. На тая батка. И тука. Сега да намеря и кол, ще бъде много хубаво. Добре, откъде излезе той? Не говоря за играта. Някакъв мангал излезе около мене. Въпреки, че съм в кола. Много тъмно стана, бе! Много тъмно! Не виждам! Не виждам какво копая. Това какво е? Това е гранит. Или нещо такова. Какво е това? Диорит. Не знам какво е диорит, ама... Може би щях да знам, ако бях учил на време. Въпреки, че сега е времето да уча. То не си говорим глупости. Че тук може и малки деца да гледат. Няма да говорим глупости. Започни дупката. Добре, много брайтнеса на макс ли ми е? Да. Бати. Мога ли да... Намерих айрон, ама не мога да намеря кол. Ще стигна... Сега ще стигна бедрок. Колко дълбоко отидох? Не толкова дълбоко. Да. Окей.